един ден с мен в Nude Aesthetic, където ще правим лазерна епилация на зона цели крака. Започваме процедурата на гладко обръснати крачета, като премахваме с тример косъмчетата, които съм пропуснала или не са се хванали на самобръсначката, защото са били прекалено тънки. След което се закриват всички бенчици, за да не бъдат засегнати от лазера. Тук е момент да ви споделя, че още преди първата ми процедура косъмчетата ми бяха твърди, гъсти, черни, почти като на мъжка брада, а сега са изтънели, мекички и на места дори има плешиви петна. Да се върнем на процедурата. Нанася се гелче, което ще предотврати изгарянето на кожата при да допре с лазера. И най-накрая пристъпваме към съществената част, като първо минават на динамичен режим с уреда, тъй като моите космчета се оказаха по-опорити, отколкото очаквахме. След това минават и на статичен режим, който ще видите в някои следващите кадри. По принцип в процедурата цели крака се включват и пръстчетата на краката, което аз не съм снимала. И нека не се лъжем, всички имаме космчета там. Това е статичният режим. Сега ви оставям да чуете, че лазерът не е нищо страшно. Ето ми мен вече е готова. И може би сега е времето да ви кажа, че в Nude през ноември месец, по случай Black Friday, ще пускат пакетни процедури с отстъпка 50%, а още по-якото е, че дори и поддържащите процедури ще бъдат на половин цена. И това не е всичко, което от Nude Aesthetic са подготвили за вас по случай Black Friday, но за другите оферти следете инстаграма им.